Здравейте! В това видео ще ви представя менструалните чашки Lady Cup. Ето по този начин изглежда кутията. Чашките се предлагат в два размера. Размер S, който е малък, и размер L, който е голям. Малкият размер се препоръчва за жени под 25 години, които имат нормално менструално течение и не са раждали вагинално, а големият размер се препоръчва за жени над 25 години с силно менструално течение и които са раждали вагинално. Ето тук отгоре на кутията е отбелязан размера. Взела съм две, за да ви покажа и двата размера. Чашките са произведени в Европейския съюз от медицински силикон, който не съдържа омекотители, латекс, бисфенол А и фталати. Чашките са хипоалергични, лесни са за употреба, екологични и икономични. Кутията съдържа инструкции и една менструална чашка в памучна торбичка. Всяка чашка има памучна торбичка. Цветът на торбичката зависи и от цвета на чашката, като това е прозрачната чашка Lady Cup. Торбичката може да се използва за съхранение и пренасене на чашката. Ето така изглежда самата чашка. Пак казвам, това е размер S, по-малкият размер от двата. Сега ще отворя и другата. За да можете да сравните двете чашки. Ето как изглеждат. Чашките са с еднаква дължина, но при малката дръжката е по-дълга, докато при голямата дръжката е по-къса. Малката чашка съответно събира по-малък обем от голямата. Чашките имат изключително изчистен дизайн, по тях няма никакви отбелязки, маркери, печати, абсолютно нищо. Единствено тези издочинки тук долу в дъното на чашката, не знам дали се виждат. Те са за по-лесно захващане, когато изваждате чашката. А също така има такива издочинки и по самата дръжка, които отново са за по-лесно захващане. Чашките са много красиви и много приятни, нежни на допир. Направени са от много висококачествен материал. Възможно е при по-продължителна употреба безцветните чашки, прозрачните, тези, които показвам в момента, да се отцветят, да получат отцветяване. С цветните чашки това е по-малко вероятно, а Lady Cup имат доста голямо разнообразие от най-различни цветове. И тук може да видите каква е разликата между двете чашки като размер. Ако се опитвате да си изберете менструална чашка, Lady Cup е много добър избор и със сигурност ще може да използвате чашката в продължение на дълги години.